и дългоочакваната емоция Китай. Мисля, че това е най-вълнуващото нещо, което ми се е случвало след раждането на дъщеря ми, разбира се. Аз и колежката Дени Кръстева отиваме в Китай, град Чанду, да вземем участие в гигантското събитие на Хипоник. Толкова чакано, толкова вълнуващо и ето, че след 14 часа в небето вече сме там. Първото нещо, което ми направи впечатление е, че на летището са 80% машини, съответно 20% персонал. Второто нещо, което ми направи впечатление е, че никой там не ползва такси. Използват се едни коли, които се казват Диди. Просто си поръчваш едно Диди и идва един човек с частен автомобил и те откарва там, където искаш да стигнеш. И така, добре дошли в Чанду. Бях чувала, че Китай е друг свят, бях чувала, че е страшно различно, но не очаквах да е чак толкова. Добре дошли в страната на най-усмихнатите хора. Страната, в която няма човек, който да не ти се усмихне или да не ти предложи чаша вода. В страната с почти нулева престъпност. Единственото предизвикателство тук се оказа пресичането. Каквото и да свети на този светофар си е предизвикателство да пресечеш. Забавлявахме се всеки път, когато ни се налагаше. Първото нещо, което направихме, когато пристигнахме, е да отидем да хапнем с колеги. Изключително красиво място, прекрасен семейен ресторант. Аз тук обаче още не знам за тихата битка между мен и храната в този Китай. Първият ресторант, в който попаднахме, беше страшно вкусно и още не знаех какво ме очаква. В повечето ресторанти, в които бяхме, храната си я приготвяш сам. В средата на всяка маса има нещо като котлон и всеки си приготвя храната както си пожелае. Всички и навсякъде, където са ни обслужвали, бяха изключително мили. Град Чанду е с население 22 милиона и площ 1200 км. Въпреки всичко не е туристическа дестинация. Това ни накара да се чувстваме специални през цялото време. Или може би китайците са си просто такива. Много добри и изключително гостоприемни. Щастлива, че тук е почти 40 градуса, а аз обожавам да ми е топло, продължаваме с нашата емоция. Имаме цели 2 дена преди шоуто да разглеждаме и да се наслаждаваме на мястото, на което сме. Разбирате, че с град с такъв мащаб успяхме да видим една много малка част. Но и това ми стига. В Китай почти не се говори английски, тъй като аз също не говоря. Беше изключителна емоция и голямо танцуване през цялото време да обясня какво и къде го искам. Можете ли да си представите град с 1200 км площ и 22 милиона човека, а няма едно буклуче на земята. Не може да видите нито листо, нито хартийка, нито фас. Изключително просто. Отидохме да разгледаме магазините и някаква централна част, която е на около 2 часа от хотела. Въздухът е страшно влажен и тежък, и температурата е между 38 и 40 градуса дори до полунощ. Другото нещо, което страшно много ме изненада, е, че тези хора са изключително музикални. Всеки магазин, в който влезете, музиката е толкова усилена, че не мога да се чуя собствената мисъл. И те танцуват навсякъде. Тук има страшно много площади и сутрин и вечер танцуват. Танцуват страшно много хора. Това придава някакво невероятно настроение. Може би отчасти обяснява защо повечето хора тук са усмихнати. Усмихнати и танцуващи. Няма местенце в този град, където да не видите нещо свързано с панда. Малко по-късно ще ви покажа и истинските панди. Всъщност на 2 часа път от хотела е най-големият резерват в света за панди. Още нещо, което ми направи огромно впечатление. Нощният живот. Не съм посещавала нощни заведения, разбира се, но искам да кажа, че до страшно късно по улиците е пълно с хора, музика, деца, семейства, независимо кой ден от седмицата е. Тук се намираме на някаква търговска улица. Часът е може би 22 или 23 и както вече казах, има много хора, силна музика и страшно много усмихнати хора. И танцуват. Те просто танцуват. Млади момичета и момчета танцуват навсякъде. А рано сутрин и късно след обед, когато вече слънцето е малко по-слабо, танцуват и хора на възраст. Така, просто се прегръщат и танцуват. Казвам ви, много усмихващо това. Се чудех защо те са толкова усмихнати и всъщност усетих как и аз станах по-усмихната. И да, моята тиха битка с храната. Мисля, че не разбирах кое какво е. Това се вижда, че е плъхче, но пък искам да ви кажа, че емоцията беше по-силна от глада. То колежката Дени реши да рискува и да изпие нещо, което я почерпиха на улицата. Оказа се вкусно и беше забавно. Всъщност на тях им е практика да те черпят с някакви неща, за да ти харесат и да си ги поръчаш. Навсякъде по улиците има пейки, на които можеш да седнеш и да си починеш. До всяка пейка има място, където можеш да си заредиш телефона, ако ти падне батерията. Всъщност мисля, че е помислено за всичко, така че на човек да му е удобно и комфортно. Мисля, че тук обичат да си хапват всичко, което лази, хвърчи, лети, казах ли и пълзи. Определено всичко това не е по мой вкус, но пък ми беше много интересно да го видя. Оказа се, че китайската храна в Китай е страшно различна от китайската храна в България. Всичко, което си хапнах там, беше страшно безсолно или без захар. Подправките са им силни, миризмата също, но като цяло не разбираш дали е десерт или основно. И една стена за влюбени. Всеки написа името на човека до себе си. А който няма такъв, винаги може да напише името на кучето. И остава само един ден до шоуто. Моделите ни пристигнаха. Тъй като сме отдалече, ползваме кучета под наем. Това е кученцето, което аз съм си поръчала, порода Бишон Фризе.
Поредното нещо, което ме изненада тук. Можете ли да си представите, че кучетата пристигнаха ден по-рано? Всяко кученце беше в транспортна чанта и към него имаше турбичка. В турбичката имаше памперси, лакомства, храна и каишка. Когато попитахме защо кучетата идват ден по-рано, ни отговориха, че искат да ги нахраним, да ги разходим, да им дадем водичка, да поиграем с тях, да прекараме една нощ заедно, за да може утре на събитието кучето да ни се довери и да бъде спокойно на масата. Казвам ви, уникално. И разбира се, направихме точно това. И когато сме толкова далече на другия край на света и ни липсват семействата, децата и нашите кучета, цялата тая работа се оказа много приятна. Кучетата бяха страшно социални и страшно весели. Аз бях с красив малък бишон, а Дени беше с страхотно малко сиво пуделче. Не знам дали на тези кученца има практика, но бяха страшно весели и много бързо се свикнахме заедно. Тук почти е невъзможно да видите човек без куче и почти е невъзможно да видите улично такова. И така, дойде големия ден. На входа са изложени учебни кукли, които може да разгледате или да закупите. Такава организация никога в живота си не бях виждал. Изключително красива зала, изключително стилно, изключително подготовка. Имаше над 300 участника, които бяха разпределени на 2 групи в 2 дена. Нещо като едно събитие, разделено на 4. Ние бяхме първи. Разбира се, аз с моя късмет се паднах най-отпред. Да видя българското знаме на края на света ми напълни сърцето. Искам да ви кажа, че конкуренцията беше жестока. Така наречената прическа като мече, която всички много харесват, всъщност е куче постригано в азиатски стил. И аз в момента съм в Азия, с 2 думи в меката на цялата тая работа. Буквално съм пресъздателите на тази прическа, която наистина стана бум по целия свят. Излишно да казвам колко се притеснявах и колко се вълнувах. Моята любима сценична треска, която всъщност е много важна за един такъв момент. Но това са хубави емоции и хубаво притеснение. Имаше 2 големи видеостени, на които снимаха участниците през цялото време. Цялото събитие вървеше на живо в YouTube. В момента на стената се вижда моят модел, изключително сварък. В двата края на залата има 2 големи таймера. Така всеки лесно може да следи своето време и колко му остава. И в момента, в който времето изтече, нямаме право повече да пипаме кучета. Оставяме ги в стойка на масите и чакаме съдиите да минат и да сложат своите оценки. Изключителна зала, изключителна атмосфера. Когато съдиите отсъждаха, имахме програма. Автентични китайски танци и, разбира се, шоу с кучета. Нагледах се на такъв страхотен креатив. Това, на което тук в България му казват защо мъчите кучета, горкото куче, милото куче и така нататък. Там всъщност тази идея е много добре приета и повярвайте, нямаше нито едно измъчено куче. Тук вече ние сме приключили и върви втория състезателен ден. Залата имаше такова осветление и такъв звук, че аз като жена, която съм се занимавала 25 години с балет, рядко съм виждала чак такива сцени. Наистина изключителна организация. Имаше, разбира се, и щандове с много изкушаващи неща. Пълна гама на продуктите на Хипоник и различни марки ножици, гребени четки, все изкушаващи неща. На това събитие участваха грумари на световно ниво. Мога да кажа, че бях редом с най-добрите грумари в света. Мен беше изключителна чест, че се запознах с по-голяма част от тях. В моята работа нещата се движат много бързо. Грумарите стават все повече. И ако искам да поддържам ниво и да предложа качество, тези събития са много ценни. Винаги се научава нещо ново, а познанствата с колеги и съдии от цял свят са ценни, чак безценни. След като състезанието приключи, си бяхме дали още няколко дена за разходки. Кученцата останаха още ден при нас. Разбира се, че това много ни зарадва. Те бяха много сладки наистина и си играеха през цялото време. Вече когато нямахме притеснение, се разхождахме и се забавлявахме. Излишно е да казвам колко трудно върнах моето куче. За всеки, който ме познава, знае колко време ми трябва да прекарам с едно кученце, за да се превърша към него. И е време да отпразнуваме края на събитието. Беше много приятна и забавна вечеря с колеги. Тук снимам на дъщеря ми нещо, което така и не опитах, но пък колежката Дени каза, че е много вкусно. Но пък сладката част навсякъде ми е любима, в който е край на света. Само на 2 часа път от хотела беше най-големият резерват за панди в света. Не знам откъде да започна да говоря. Намира се някъде високо в планината. Може би трябва да започна от там, че пред входа имаше много бебешки колички, инвалидни колички и проходилки за възрастни хора, които се взимат под наем. Разбирате ли какво означава това? Това означава, че в каквото и състояние да сте вие, може да разгледате това място. Пак да кажа, погрижено е за всичко. През цялото време ни се показваше, че ние сме гости на пандите. Те са си в естествената среда, а ние вървим по едни алеи и от тях ни дели само един стъклен парапет. Бяха много големи. Успяхме да видим как живеят в естествената си среда. Отидохме рано сутрин, защото казаха, че те сутрин стават да си хапнат и са малко по-активни. След това лягат да спят. Много красива природа и много панди. Сладки панди навсякъде. Пушенето вътре в парка беше забранено и навсякъде имаше табели да се пазим от змиите. Така и не разбрах какво означава да се пазим от змиите. Тя просто змията излиза пред мен и аз се пазя. Добре, с 2 думи да внимаваме. Този развъдник, както всичко в Китай, е с доста голяма площ. Разгледахме, може би, половината. Или по-малко от половината, нямам представа. Тези сладки мечета не бяха въобще впечатлени от хората там, което означава, че са свикнали.
Природата беше наистина уникална. За първи път в живота си виждам бамбук, който стига почти до небето. Тук видяхме как една пандичка си чеше до пенцето в едно дърво. Това разсмя цялата група. Колко му трябвало на човек да се усмихне. Казваме чао на сладките панди и се отправяме към следващата разходка. Пътя се отбихме в един ресторант да хапнем цялата група. Имаше огромен двор. За първи път виждам такова нещо. Искам да ви кажа, че каквото си хапнахме вътре, го видяхме в двора. Като започнете от пилетата, рибата и всички зеленчуци. Просто се взима от двора, готви се вътре и се поднася на гости. Мисля, че тук можем само да мечтаем за толкова прясна и свежа храна. Тази страна има толкова много паркове. И ми се струва, че всички тези хора умеят да почиват и да се забавляват. Просто обичат природата и забавленията навън. И понеже тук е много топло, на улицата продават краставички. Просто белени краставички. Купувате си на краставичка и така си я хапвате и си я хрускате по пътя. Това е последната ни вечеря, която виждате, че отново си готвим сами. Между другото, с тези котлони на масата, супата ви е до края на вечерята топла. Много хитро измислено. Имахме и програма. Те нали са много музикални, а то и аз така, че прекрасна вечер беше. А толкова много плодове на толкова достъпни цени, които ги продават просто така на улицата. През целия си престой тук не видях парите на тези хора. Никой никъде не борави с банкноти. Дори не го правят с карта. Всичко става през едно приложение през телефона. Независимо дали сте в скъп ресторант или сте на улицата или сте в някое заведение, просто плащате с телефона. Приключението Китай приключи. Казах ли, че тук са най-добрите хора на света? Тръгвам си изключително заредена и вдъхновена. И да ви кажа още нещо. Където и да сме, колкото и да е хубаво, няма нищо по-хубаво от България. Благодаря, че гледахте до края.